Здравейте, уважаеми зрители от стадиона в Благоевградското село Рилци, където заедно ще проследим матча между отборите на Пирин Благоевград и Левски София, двубой от четвъртия пореден кръг на елитната юношеска група до 19 години. Всеки един момент главният арбитър на матча Стоян Арсу ще даде началото на този футболен сблъсък. Първият във временното подреждане отбор на Пирин Благоевград, който е с зелен но бял спортен екип, ще атакува надясно на вашите телевизионни приемници и приема втория във временното подреждане отбор на Левски София, който е с традиционния син екип и ще атакува наляво на вашите телевизионни монитори. А се надяваме, че в следващите 90 минути ще станем свидетели на един наистина интересен двубой. Дербито на кръга в тук в Благоевград. Така около 100 души са дошли да наблюдават двата отбора. Един матч е очакван с голямо нетърпение, с оглед на това, че двата тима ги делят само две точки в временното подръжане. От щаба на Пирин Благоевград са амбицирани да затвърдят първото място в подреждането в групата, в елитната юношеска формация. Но пък на обратния полюс и от щаба на Левски София, гостите, които идват тук също за спечелването на трите точки. Да видим обаче какво ще се получи, дали ще станем свидетели на един наистина интересен двубой за нивото на елитната юношеска група до 19 години. Ето набързо и съставите на двата отбора за домакините от Пирин Благоевград. На вратата с номер 12 Александър Марковски и пред него с номер 18 Петър Кепов, трети Георги Циклеов, с номер 14 Джамал Бадарин, с 15 Методи Малашевски, 8 Вергил Янев, 22 Асен Либяховски, капитан, 11 Кръсти Обанев, с номер 19 Христо Петров, 20 Светослав Димов и с номер 21 Мариан Вангелов. Това е стартовата 11-торка, на която заложи главният треньор Павлин Тодоров. Като резерви за отбора на домакините са записани още имената на Мартин Китанов. Това е резервния вратар с номер 2, Кристиян Георгиев 6, Слави Андонов с номер 10, Георги Кечев с номер 7, Тодор Стамбулиев 5, Юлиан Мановски с номер 16, Лазар Стойчев. Ето и състава на гостите от Левски София, с номер 1 на вратата Иван Андонов и пред него с 21 Костадин Илиев, с номер 15 Богдан Костов, с 4 Симоне Игнатов, с номер 17 Владимир Сиромахов, с 20 Стелиан Георгиев, 6 Радослав Гайдев, капитан, с номер 8 Даниел Начев, 18 Александър Мицев, 19 Самуил Беримски, 9 Мартин Петков. Това са първите 11 футболисти за отбора на гостите от Левски и София, които избраха главният треньор Иво Градев. Иначе като резерви за отбора на гостите са записани още имената на резервния вратар с 33 номер Иван Топалов, 16 Петър Войнов, с номер 10 Тодор Найдин, с 5 Виктор Георгиев, 13 Николай Калинов, 14 Стефан Стефанов и с 7 Слав Петков. Главен арбитър на този двубой Стоян Панталеев Арсов от столицата, с първи асистент арбитър Димитър Мекушин от столицата, втори съдия Радослав Вутов от Своге и делегат наблюдател на Българския футболен съюз Сашко Деянов от град Кюстендил. Вече 4 минути от началото на този двубой тук на стадиона в Благоевградското село Рилци. Нулево равенство между отборите на Пирин Благоевград и Левски София в елитната юношеска формация до 19 години. Може би чувате и двамата наставници край тъчлинията дават указания на своите възпитаници. Общо взето до тези вече начални 3-4 минути игра виждаме така успорвена борба и опит да бъде наложен игрови превес. Все още обаче липсват чистите голови положения. Сега временно играта е спряна, тъй като футболист на гостите може би се нуждае от лекарска помощ. Не, изправя се там на крака.
няма нищо сериозно, ще може да продължи игра. Сега вратаря Иван Андонов ще вкара топката в игра. Силно в половината на домакините. Успяха сините да спечелят борбата на втория етаж. Сега обаче бяха затворени. Тук ще стане светлина интересна атака. Банев с топката тръгва. Той там обаче внимаваха футболистите в синьо. Богдан Костов пресече тази атака и същевременно бе извършено нарушение в полза на домакините. Така една дистанция около 24-5 метра под диагонал на вратата Иван Андонов. Дали ще имаме директен обстрел или пък центриране, ще предстои да разберем. Почти всички футболисти на двата отбора вземат място в пеналтерията на гостите, където може би ще бъде центрирана там тази топка. Само стена от един човек така подрежда вратаря Иван Андонов. Ето ги съдийски сигнал за това изпълнение. Центрирана топка, там скача футболисти на двата отбора. Какво ще последва? Ама на втора града можеше неприятно да изненада вратаря Андонов. Пласирали се Вергил Янев. Малко дълго обаче дойде тази топка за него. И сега голов удар в ляво от вратата на гостуващия тим. Каза топката Христо Петров. Може би заучено изпълнение. Центриране на първа града. Там скачат футболисти на двата отбора. В крайна сметка най-добре бе взел мястото Костадин Илиев, който отново изчисти топката в ъглов удар. Отново от същата страна ще бъде изпълнен този корнер. И отново Христо Петров зад топката. Сега вдига едната ръка. Центриране пак на първа града. Успяха футболистите на Левски да се справят с тази ситуация. Сега какво ще последва тук? Камянев беше насочена тази топка, не е стигна обаче до него. Там успя да се справи Беримски и да пресече пътя на тази топка. Сега ще успеят ли гостите да организират бърза контратака? Не. Топката напусна пределите на терена. Тъч сега за домакините. Тук не успя да въде добре топката Петров и условия за гостите да организират атака. Добре тук задържа Мицев. Топката мина през центъра, където е Игнатов. Сега към Костадин Илиев. Сиро Махов задържа, отново връща към Илиев. Задържат в защитната линия футболистите на Левски и прави впечатление, че отбора на Пирин Благоевград така се е дръпна в собственото игрално поле. Изчаква футболистите на Левски да се изнесат в по-предни позиции. Ето сега виждате тук допусната грешка, пресечен пас и да видим какво ще последва. Не успях обаче да се възползват от тази грешка футболистите на домакините. Сега Петков, пред него премина топката. Точили на него ще се разчита най-много в днешния двобой за отбора на гостите. Успяха тук малко върната назад топка. Там Кепов, но пък успяха домакините да се справя с тази ситуация и сега грешка при това подаване. Тъч за отбора на Левски. Тъч сега за гостите отново. Няколко метра посока на вратата, към вратата на домакините. Добре, тук технично се слои в центъра Георгиев. Вдясно пренасят играта гостите. Там добре се бе пласирал Кръстю Банев от Пирин Благоевград, пресече
тази топка и спря атаката на гостуващия тим. Общо взето тези начални вече 10 минути прави впечатление, че отбора на Левски се стреми малко повече да играе с топката. Отбора на Пиня Благоевград затворен в своята игрална половина, така не оставил свободни пространства на гостите да създават и организират своите атаки и при първа възможност се стремят по най-бързия начин да атакуват домакините. Сега напусна тази топка, не е центриране, нямаше никой обаче на втора града. Сега изрита на топка. Иначе аз в самия коментар така анонсирах, че отбора на Пини Благоевград до момента взема първото място в временното подреждане от предходните три изиграни матча, спечелени по 3 точки, пълен актив, общо 9 точки в временното класиране в тази елитна формация до 19 години. Левски София с 7 точки в своя актив и взема втората позиция. Толкова има и състава на Лудогорец Разград, 7 точки на трета позиция. И борбата ще бъде между именно тези два отбора, които наблюдавате в момента. Дали ще се умеят да запазят тази преднина футболистите на домакините. Сега нарушение в полза на гостите. Близо беше до тази ситуация Стоян Арсов, главният арбитър, и отсъди нарушение в полза на Левски. Даниел Начев зад топката. Стена от двама души подрежда вратаря на домакините Марковски. Сега виждаме и в ляво е свободен Мартин Петков. Дали ще има комбинация с него или ще има центриране. Центриране в наказателното поле. Скача вратаря на домакините Александър Марковски и сигурно лови. И домакините подхващат постепенна атака. Сега спечелиха си все пак тъч домакините. Последен с топката е играл футболист в синьо. Тъч сега за Пирин. Игра с ръка. Гайдев като че ли посегна без да иска с ръка към топката. Може би поради тази причина не беше наказан и с жълт картон. Неволно, но пък то е факт. Главният арбитър Арсов отсъди нарушение в полза на домакините. Почти всички футболисти отново са в пеналтерията на гостите. Центрирана топка и ъгов удар. Последен отново с топката играл футболист в синьо, само че този път ъговия удар ще бъде в дясно от вратата на Донов. Там Банев поиска топката. Не я получи. Центриране сега в наказателното поле. Скача вратаря Андонов и боксира. Подаване сега в дясно, където е Малашевски. Центриране на топка сега тук. Отново внимаваха обаче футболистите в синьо, успяха да пресекат този пас. Добре, сега тук задържаха в центъра домакините. Не се е получи обаче този пас в ляво. Тъч за Пирин Благоевград. Задържат домакините. Трябва обаче да внимават, защото прави впечатление, че отбора на Левски така полага максимални усилия
и дебне противника за евентуални грешки. Сега тук добро подаване и в ляво. Какво ще последва там? Ляховски не успя да се пребори за тази топка, но пък си спечели странично хвърляне. Общо взето динамичен двубой и така се забелязват и доста грешки, но пък е нормално. Все пак има и желание. Вижда се, че футболистите се раздават максимално до този момент, което е нормално с оглед на това, че един срещу друг се изправят първи и втория в временното подреждане. На моменти дано обаче не се стигне до прегаряне, защото именно в такива ситуации често не спори играта на даден отбор. Сега тук топката напусна пределите на терена. Тъч отново за футболистите на Пирин Благоевград. Така прави впечатление, че последните 4-5 минути отбора на Пирин пренесе играта в половината на противника. Там първоначално Банев поиска топката, Петров беше зад него, но отново от крака на бранител в синьо. Тъч за отбора на Пирин Благоевград. Сега там добре е награди първоначално владя Светослав Димов, но след това топката му беше отнета, пък в последствие извърши и нарушение в полза на гостуващия тим. Андонов силно напред към Петков. Там обаче топката отиде право в ръцете на вратаря на домакините Марковски. Сега силно в половината на сините. Все пак овладяха домакините тук. Какво ще последва при тази атака? Но пък главният арбитър Стоян Арсов видя нарушение. Имаше нарушение, видя се от нашето коментаторско място. Отново възможност за отбора на Пирин Благоевград да затръши вратата на Левски. Вече 18 минути от началото на тази футболна среща. Равенство между двата отбора на Пирин Благоевград и Левски София. 0-0. В този матч, което и може да се каже дербито на кръга. Полувисоко центриране. Отново сега засада. Засада тук бе отсъдена от втория асистент арбитър Радослав Вутов. Иначе приятно време за футбол, малко така горещо, но пък няма вятър и да се надяваме, че 22-та футболисти на терена ще ви направят на един интересен двубой за нивото на елитната юношеска група до 19 години. Задържат футболистите на Пирин. Циклеов не успя да намери там Петров. Сега тук извърши нарушение Петър Кепов. Фал в полза на гостите. Сиромахов накъсо разигра с Илиев. Топката премина и през Игнатов сега. Добре, в центъра задържаха футболистите на Левски топката. Прави впечатление, че отбора на Пирин там, където е топката, веднага се опитва да пресира в собственото игрално поле. Може би такива са
и указанията на треньора Павлин Тодоров. Ето сега, тук добре успя да открадне топката Ливяховски, след което срещу него беше извършено нарушение. Така увенча се с успеха тази агресивна игра и успя да открадне топката. Сега подаване в дясно, тук с едно докосване, много добро подаване. Отново по десния фланг към Петров, в крайна сметка той не успя да запази топката в предрите на терена и играта ще бъде подновена от вратата на гостите. По-малко от 25 минути до края на първите 45. Сега Петков тук добре овладя тази топка. Подаване в дясно. Какво ще последва? Удар и топката премина в страни от вратата. Тук Самуил Беримски в тази 21-ва минута имаше възможността да застраши вратата на домакините от Пирин Благоевград. Това като че ли е едно от положенията до момента, създадено от отбора на Левски. Сега тук не успяха домакините да създадат опасност пред вратата на гостуващия тим. Излезе там Андонов, видяхте преди малко, и игра на сигурно изчисти в тъч. Кепов. Добре, тук задържаха с Димов. Христов не успя да намери по-добро продължение. Сега отново тъч за Пирин. Кепов. Тук Начев добре от състава на гостите се намеси, открадна тази топка. И спряха атаката на Пирин на гостите. Да видим какво ще последва сега. Отново тъч, само че в полза на Левски София. А отново топката минава през защитната линия на гостите. Илиев. Към Наче в центъра. Има ли нарушение? Да, според главният арбитър. Късо изпълнение през центъра премина тази топка. Сега дясно се насочва тази атака на сините. Какво ще последва? Центриране там. Скочи добре Циклеов и успя да спре тази опасност пред вратата на Марковски. Сега обаче отново не е преминала атаката на Лески. Петков задържа двама футболиста срещу него. Добре, технично подаване. Отново Начев сега не успя да мине между двама футболисти на домакините. Да видим дали не успяха все пак Пирин да се възползват от тази грешка. Сега нарушение, може би, или авантаж. Авантаж даде тук главният арбитър. Внимаваха бранителите в синьо. Игнатов игра последен с топката. Тъч за отбора на Пирин. Кепов. Добре, сега тук Димов не успя обаче да отправи точен пас. Все пак топката е в владение на домакините. Тъч сега за Пирин. Сбъркаха домакините и сега тъч за отбора на гостите. Начев владява в центъра, задържа топката. Виждате доста борба в центъра, хвърчат искри. Чуват се звуци от корите на футболистите. Просто доста желание се наблюдава в редиците и на двата тима. Раздаване до краен предел.
за изпълнението на целите на двата тима, а именно победа. Сега тук не успяха домакините да намерят по-добро продължение в офанзивен план и сега нарушение в полза на гостите. Мицев беше спънат. Сега тук отново ще бъде върната топката, за да бъде подновена играта от това статично положение. Сега към Петков. Той тръгва с топката. Тук какво ще последва сега? Ще бъде ли изправен вратаря? Има ли нарушение? Не. Според главният арбитър. Можеше в тази вече 26-та минута отбора на гостите при малко по-голяма прецизност при тази атака да водят вече в резултата. След това подаване на Мартин Петков. Крайна сметка резултата продължава да бъде 0-0, а иначе Беримски бе това, който не успя да изпревари вратаря на домакините. Именно Беримски в 21-та минута отправи един удар по посока на вратата на Пирин Благоевград, но отново така липсваше достатъчно прецизност при това негово изпълнение. Сега Начев ще изпълни този фаул. Успяха футболистите на Пирин да спрат тази атака. Тъч сега за отбора на гостите. Петков поиска топката, към него бе хвърлена. Тя все пак успя той да я овладее. Подаване в дясно, където е Костов. Центриране сега в наказателното поле. Борба там за място и бе извършено нарушение в вратарското поле. А сега вече и главният арбитър Стоян Арсов даде няколко секунди почивка на футболистите, за да могат да се освежат с няколко глътки вода. Все пак тук времето е топло и нормално с няколко глътки вода 22-мата футболисти на терена да се поразхладят, след което отново ще започне двубоя между двата тима. А пък, докато тече самата почивка, само да ви запозная с останалите предходни резултати на отбора на Пирин Благоевград. Значи отбора на Пирин като гост в първия кръг победи Сокол Марково при гостуването в Марково с 0-1, след което във втория кръг отново с 1-0 Пирин Благоевград надделя над отбора на Септември София, след което при гостуването на Локомотив Пловдив отново победа с минимален резултат 1-0. И от тези три изиграни кръга, три победи за домакините от Пирин Благоевград. Състава на Левски пък победи Монтана с 4-0, но пък при гостуването на Нефтохимик Бургас двата тима не се победиха, разделиха си по една точка след равенството 1-1 в Бургас и именно това коства на отбора на Левски изоставането с две точки от първия във временното подреждане до момента Пирин Благоевград и в третия кръг пък Левски и София разгроми с 5-0 Черноморе Варна. Прави впечатление от това, което ви казах, уважаеми зрители, че
Виждате в нападение отбора на Левски има така доста голяма ефективност. Доста голова отбелязват по време на матч. Но пък отбора на Пини Благоевград са скромните 3 гола, които са достатъчни за първата позиция и тези 3 победи до момента от началото на сезона в елитната юношеска формация до 19 години. Сега добре там успя да предугади този ход Либиаховски да спре тази атака на Левски. По-малко от 15 минути до края на първите 45 на стадиона в село Рилци. Отборите на Пирин Благоевград и Левски София продължават да играят при нулево равенство. Ако трябва да бъдем обективни, отбора на Левски до този момент имаше по-големи шансове. Създаде две по-опасни ситуации пред вратата на домакините. Първо в 21-та минута Беримски отправи един опасен удар към вратата на Пирин Благоевград, след което именно Беримски пък бе изведен от Петков, но пък той не успя да засече топката в вратата на Марковски. Сега разиграват домакините. Топката премини през вратаря Марковски. Добре тук, но сбърка там Кръстю Банев. Тъж за Левски. Петков. Грешно подаване. Все пак отбора на Левски успя да си върне притежанието на топката. Добре, тук се освободи Мицев. Какво ще последва Мицев? Центриране там Петков. Какво ще направи той Петков? Забави се. Сега наче подаване в дясно. Добре, там задържаха футболистите на Левски тази топка. Сега отново Петков. Какво ще последва? Пада там, обаче няма нарушение според главният арбитър. Продължава тази атака на Левски. Петков сега в ляво. Добре, задържа той топката. Срещу него двама футболисти на домакините. Подаване в центъра. Пак Петков. Какво ще последва сега? Удар на Петков. И отново футболистите на Пирин Благоевград успяха да спрат тази атака. Тъч сега отново за Левски. Последните 4-5 минути отбора на Левски се опита да затегне обръжа пред вратата на домакините. Сиромаков сега хвърля тази топка към Петков. Там обаче Вергил Янев подложи крак на пъти на топката. Отново тъж сега за сините. Отново към Петков е хвърлена тази топка. Не се получи тази комбинация на сините в опита си да разгърнат атаката отново по левия фланг. И тъч сега за Пирин. Кепов. Петров иска топката. Получи я. Кепов не точно. Отново тъч за отбора на Левски. Сиромахов. Там обаче не успя да гардира топката Цеклеов и сега нарушение е в полза на гостуващия тим и жълт картон за Цеклеов в тази 34-та минута. Сега Петков зад топката. Почти всички футболисти на двата отбора са в наказателното поле на Пирин Благоевград. Стена от двама души подрежда вратаря Марковски. Не видим какво ще последва след това изпълнение. Петков,
центриране. Там какъв шанс за отбора на Левски. Топката срещна на пречната града. Нямаше как да я понатисна още малко Мицев в тази 35-та минута. Отбора на гостите е този, който може повече да съжалява до този момент след тази града на Мицев, дошла след центриране от дясно на Мартин Петков. Топката срещна градата от външната страна. Чудесна възможност имаха сините, но отново не успяха да стигна до отбелязването на попадение. Сега няма нарушение. Там Беримски искаше фаул, но главният арбитър Стоян Арсов прецени, че няма нарушение. Да видим, позагубиха се така в предни позиции. Липсват атаките пред вратата на гостуващия тим. Отбора на Левски постепенно затегна обръча през последните вече 10-ти минути. Дори стигнаха до града, която спаси домакините от попадение. Не успя там Малашевски да комбинира с своя съотборник в по-предни позиции. Тъч за Пирин. Отново футболистите на Левски успяха да се преборят за първата топка в половината на домакините. Сега технично там беше пропусната тази топка. Не успя обаче Начев да стигне до нея. Няма нарушение. Там спяха сините първоначално да задържат топката. Сега футболист на домакините на тревата. Да се надяваме, че няма нищо сериозно и ще може да продължи игра. Временно играта е спряна. Няма нищо сериозно и всеки един момент ще бъде подновена играта тук на стадиона в Благоевградското село Рилци, където отбора на Пирин Благоевград среща Левски София. Първия срещу втория в временното подреждане в елитната юношеска формация до 19 години. Малко от 8 минути до края на първите 45. Нарушение отново в полза на гостуващия тим. Също капитана Гайдев бе това нарушение. Така, отбора на Левски опитва се по-често да задържа топката. Видяхме на 2-3 пъти и застраши сериозно вратата на домакините. Сега отново нарушение срещу Начев, фаул в полза на Левски. Гайдев своевременно поднови играта, не успя да намери обаче в предни позиции Беримски. Успяха бранителите в зелено да се справят с тази атака на гостуващия тим. Сега нарушение в полза на Пирин. Тук малко рисковано бе това подаване към Цеклеов. Сега в дясно Кепов. Тук Кепов какво ще последва? Няма нарушение. Тук ще има ли обстрел сега? Далечен удар не се получи обаче. Този далечен обстрел на Малашевски. Малко повече, като че трябваше да натисне топката, за да я прати в очертанията на вратата на гостите.
за да проверим и способностите на вратаря на Левски Иван Антонов, които до този момент пред неговата врата не са създавани чисти голи положения. Петков, добре, тук тръгна с топката, значи в центъра. Добре, разиграха гостите. Отново топката премина през Начев. Опит за извеждащо подаване. Не успяха обаче сините да завършат по най-добрия начин тази атака. Сега капитанът Либяховски е на тревата. Ще се наложи лекарският екип да влезе на терена. А пък докато Либяховски получава медицинска помощ, останалите футболисти се възползват от паузата, за да се поразхладят с няколко глътки вода. По-малко от 5 минути до края на първото полувреме. 0-0 между отборите на Пирин, Благоевград и Левски в матч от поредния четвърти кръг на елитната юношеска група до 19 години. Да се надяваме, че няма нищо сериозно с Либяховски и ще може да продължи игра капитана на Пирин. Времено домакините с човек по-малко. Крайна сметка, след като излезе, отново се върна на терена. Вече имаме числено равенство. Тъч сега за отбора на Пирин Благоевград. Кепов. Отново тъч Кепов. Към Димов, по-скоро това бе Вангелов. Вангелов пребори се за тази топка. Не се получи този пас към Кепов. Сега опит за обстрел на Либяховски. Не се получи това негово изпълнение. Доста нестандартно изпълнение. Опита се да потърси изненадата в тази ситуация, но беше далеч от вратата на противника. А пък и начина, по който намери топката и я изпрати по посока на вратата на Левски, нямаше как да застраши вратата на противника. Начев сега добре овладява за отбора на Левски. Там с едно докосване Петков. Сега центрирана топка. Там Циклеов отново. Тук успяха да се справят с тази атака бранителите на Пирин. Кепов в наказателното поле на Пирин успя да изпревари нападателят на сините. Сиромахов, ако не се лъжа, бе това. Ъгов удар сега в дясно вратата на Пирин. Даниел Начев ще изпълни този корнер. Отново почти всички футболисти в наказателното поле на домакините. Центриране. Сега там пръв ще стигне до тази топка Вангелов. Той тръгва с нея, но не успяха футболистите на Пирин да се възползват от тази грешка на сините. И сега отбора на Левски подхваща атака. Подаване в ляво към Начев. Сега в Сиромахов е свободен. Получава топката. Какво ще последва? Центриране там. Отново футболистите на Левски. И сега тук силен удар. Той беше блокиран. Още няколко секунди до края на първите 45 минути. Ще успеят ли някои от двата отбора да стигнат до попадение до края на редовните
45 през тази първа част. Тъч сега за сините. Към Петков беше хвърлена тази топка, но пък той извърши нарушение. Видя го това и първият асистент арбитър Димитър Мекушин. Сигурно напред в половината на сините. Там обаче Гайдев, капитана на Левски, успя да гардира топката, но пък отбора на Пирин си спечели странично хвърляне. Сега изчистена топка, на сигурно там игра Георгиев. Тъж сега за Левски. Сбъркаха при тази атака отбора на Пирин и сега отново футболистите на Левски чрез вратаря Нонов потърси някои от своите съотборници в по-предни позиции, но и той изгреши. Тъч сега за Пирин. Кепов остана под топката там. Либяховски. Сега нарушение там бе извършено в полза на Левски. Ето го и последния съдийски сигнал за това първо полувреме. Двата отбора се разделят на почивката при нулево равенство. Вие, уважаеми зрители, останете с нашата програма. След кратка рекламна пауза отново ще продължим излъчването на матча между отборите на Пирин Благоевград и Левски София.